Говори се за Жан Патрик, който може да стане 12-то ново попълнение на Левски. Крило, бразилец. Пристигна в четвъртък вечерта в отбора, между другото. Обаче Делио Роси ще преценява дали ще го привлече. Шанс за Венци Бенгюзов, това е 2-0 за Верея. Фантастично изпълнение на Вентислав Бенгюзов, но и пасът на Елиаш да Силва си го биваше. Шокиращ развой на тази среща. Огрижени Даниел Боримиров и Спас Русев. Много техничен завършващ удар от Венцислав Бенгюзов. Но акцентът тук още веднъж искам да бъде върху Елиаш да Силва Бенгюзов, към Елиаш да Силва и след това обратно към Венцислав Бенгюзов. Фантазия, наистина. Много красиво. Вау. Истински магиосник с топка в крака Елиаш да Силва. Да, вече не е чак толкова експлозивен, колкото бе преди 5-6 години, когато